Здравейте и добре дошли в YouTube страницата на нови интернет технологии. Това са минути на дизайнера с Adobe Photoshop. Аз се казвам Полина Владова и упражнението за днес се казва корекции на слоеве. Ако ви хареса видеоурока, харесайте видеото, оставете коментар и се абонирайте за нашия YouTube канал. Намерете ни на nit.bg, за да видите нашите курсове по Photoshop. Това е изображението за днес. Много често в програмата, когато вече са направени определен брой слоеве, се налага да се връщаме към тях и да оправяме тяхното разположение или информацията в тях. Например, като за начало, в текстовия слой, който е най-отгоре, ако искам да коригирам целия текст, ще кликна два пъти на иконката на слоя и ще заредя целия текст. Ако искам да коригирам само определена част от текста, ще избера инструмента за писане Horizontal Type Tool и ще кликна на частта, която искам да коригирам. Ще нанеса корекцията. За да потвърдя, ще кликна на текстовия слой. След това, ако искам да местя няколко слоя наведнъж, например текстовия слой и долните две ленти под него, трябва да ги маркирам едновременно. С Shift кликвам на последния слой от трите и с инструмента за местене Move Tool мога да ги местя където преценя. Ако искам, като местя само един от тези слоя, да премествам всички останали и да променям тяхното разположение също, мога да създам връзка в трите слоя. Link Layers. Така, ако маркирам само един слой, когато го местя отново, ще се маркират автоматично и ще се преместят другите два свързани слоя. За това, за маркирането на слоеве, ще говорим по-подробно в курса по Photoshop, тъй като това често се налага при работа с програмата. Сега ще махна връзката между тях и ще създам нова група от бутона Create New Group. Групата в Photoshop също се използва много често и в курса за напреднали ще използваме групи в много изображения с колажи. Всяка група ще бъде в нашия курс различна категория от слоеве. Ще маркирам трите слоя, за да ги прикача към групата. Ще кликна на тях и ще ги поставя в нея. Те ще отидат по-навътре спрямо другите два слоя и така ще се индикира, че са част от групата. Групата мога да я затворя и да я отворя отново, ако ми трябват слоевете. С инструмента за местене в програмата мога не само да местя слоеве, но и да намирам такива. От бутона Auto Select, автоматично маркиране на слой, ще кликна на него. Мога да избера да намирам слой или цяла група в програмата. Ще оставя настройката на слой и при кликване Photoshop засича от пикселите слоя от това, на което се кликне с мишката. Ще махна тази опция и когато тя е деактивирана, мога да маркирам един слой и да местя само него. Тъй като когато нанасяме промени върху слоевете, много често се налага да нанасяме, примерно да речем, първата група като промени. Може да направим още 5-6 групи след това. Затова много важен съвет е: наименувайте вашите групи. Група 1, на нея има текст и линии. По този начин дизайнера или фотографа знае какво съдържа определеното, да речем, съдържание като група и като слой в програмата. И от тук може да започне да се връща към всеки от слоевете и да продължава да нанася промени, ако желае. Ако ви хареса видеоурока, харесайте видеото, оставете ни коментар и се абонирайте за нашата YouTube страница,
Намерете ни също така в Facebook в нашата страница. За записване в курсовете по Photoshop посетете nit.bg. В nit.bg се намира и безплатния вебинар по Photoshop, който е дължина 1 час и в него ще отговаряме на вашите въпроси. Благодаря ви за вниманието и до следващия път!